И разбирам, ама си промених решението. Няма, ама. Идвам да те взема аз лично. Няма да хода никъде. Слушай ме, Христинче. Христинче, слушай ме. Ще стане много голям. Слушай ме, аз не съм предател. Правя го за твое добро. Не предавай ти. Никой, който ти обещава, само аз съм ти обещал. Никой нищо не ми обещавал и на никой нищо не съм взимал. Ти много добре го знаеш. Няма да отида никъде. Тогава ти подай му обаче напускаш Народното събрание. Защото аз ще си пратя хора и ще ти направят молбата, както пише по книгите. Къде трябва да подам тази молба? Ще ти кажа къде да подаш. Щом не искаш да подкрепяш, значи си предател. Как може такова нещо? Ти се разбеше в къщи и слушаш всичко. Това да не ти е някой друг, това е премиера. Разбирам те, ама... Аз ПП не мога да стана никога, Радостин. Ма няма да станеме ПП, бе, човек. Не. Няма да ставаме ПП, бе. Ние няма да ги подкрепяме даже, бе. Слушай ме, бе. Ние няма да ги подкрепяме, бе. Те имат от друга да подкрепа, но за да ви запази, да останеш депутат, иначе се връща в парламента и ти оставаш никъде. И никой няма да си никъде. Аз искам да те запазя тебе. Пътувам към тебе. Не, няма да дойда. Не оплашиха ли те? Какво стана? Никой Бе, кой да ме оплаши мене, като никой не ме знае как се казвам? Няма кой да ме плаши, просто си помислих и по-добре. Може си хода и така. За тебе не е по-добре. Не е по-добре. Нали знаеш, че аз никога не съм робувала нито за постове, ти най-добре го знаеш. Нищо не съм искала, аз съм работила за една кауза, тръгнала съм за една партия и това ми е било за мене. Следвата вида за 5 минути не да идва тогава. Следвата вида за 5 минути не да идва. Не съм си в нас. Това ти е решението? Да. Тогава искам утре ще дойдат хора при тебе да си подадеш молба за напускане на Народното събрание. Добре. И ще видиш, че ще го направиш. Хубаво сега ти ме заплашваш.